В днешният епизод на Тъл Габрово подкаст ще видите И без теб живота ми е парти. Да, шесто ли? Движи по микрофона. Брат. Ма не почва да ще го изрежем. Не, моля. Лега, извинявам се. Чакай, какво става? Не знам какво става. Вибрира ми... Вие какво прави? И сега от начало трябва да започнеш. Не, това ще го изрежем. Примерно дойде момиче и ние сме 30 момчета и то... И ти идва силата Да, си най-добре сега да покажеш колко си. То като най-много той си почепа като и купи. Здравейте, драги зрители! Ние сме Тъл Габрово подкаст. Сега снимаме пети епизод с нашия гост. Аз съм Илян Лилов от специалност КТКС или по-накратко киберсигурност. На 21 години съм и това. Така, поканали сме сега студент от нашия университет да си поговорим малко повече. Надяваме се да ви хареса, доста сме се подготвили за този подкаст. Планирахме го дълго време и най-сетне ще се окаже реалност. 4 месеца. Имайки предвид, че имаше голяма пауза, разбира се, тази пауза беше понеже и ние трябва да се починем, лятна ваканция, изпити и така нататък. Просто нямаше как да се качват нови епизоди, но сега сме тук с първия епизод за този семестър. Втори сезон. За втори курс също. Почваме, втори сезон, Втори курс. Така, ако можеш сега накратко да се представиш малко повече, да ни кажеш за себе си. Както казах, аз съм от Враца. Харесвам бойните спортове, харесвам много да шофирам също. Работех през лятото. Това за мен. А как стигна до Габрово? Защо Габрово всъщност? Защото първо градът е малък и спокоен и това ми харесва, защото големите градове е голяма лудница и не ми харесва там. Дойдох тук, защото спечелих състезание от моето училище на второ място и ме приеха без изпити, без нищо. Какво беше състезанието? Практически имахме практика, имахме и тест. Ама за какво е било смисъл? Да, какво си учил преди това? Аз учих компютърни системи и технологии. Значи пряко свързано с университет, технически университет. Имаш ли възможност или имал ли си желание по-скоро някъде друга да кандидатстваш или в смисъл първият избор беше Технически университет Габрово? Аз исках да уча, да си продължа специалността в Технически университет и това ми беше опцията. А ти реално започваш тук нашия университет с друга специалност, нали така? Да. Учиш 2 години. Да. И сега си се преместил в нашата специалност киберсигурност. Така. Може да ни разкажеш как беше първата специалност, докато учи малко повече и защо реши реално да се преместиш? Какво те накара всъщност да смениш? В първата специалност имаше... Много беше интересно. Имаше интересни неща, учиха ни на интересни неща просто но програмирането не е моето нещо и аз заради това се преместих. Точно за програмирането ще засегна въпроса, понеже ние сме сме си профил с едно киберсигурност, обаче нямаме програмиране. Наша специалност, качи не са го включили това в програмата. Точно това ще го засегна. Как се стори? Нашата специалност е пряко засегната от към програмиране, обаче при нас са протоколи. Това е, примерно, като седнеш на компютър, отваряш един прозорец и там трябва да сгубиш като лего пъзъл, нещо такова. С връзване, всеки такива. Нямаме чак толкова много програмиране, то си отделна част киберсигурността реално. Даже въобще май. Да, като цяло мисля, че програмата е добре за сега. Има какво да се желая. Така вече като студент, какво мислиш за студентския живот? В смисъл, по-различно ли от училище? По-свободно ли се чувстваш като цяло на общежитие, сам да живееш? Как го усещаш? Харесва ли ти? Много по-различно от училището, защото в училище колкото и да е, вашите се грижат, хранят,
Да, ти всичко, докато Да. тук сам трябва да си готвиш, сам трябва да си управляваш парите и е много по-трудно, но това те учи на отговорности. Малко Точно или така, много. да си самостоятелен на мене. Точно това с готвенето ми беше много трудно. Аз съм го споделял и в други епизоди на подкаста и до ден днешния си ми е трудно. Някакси там не успях да се оправя, обаче, както каза ти, да си менежираш парите, нали, къде ти отиват, какво ще, защото все пак нямаме безкрайен бюджет. Не като живеят студенти. телефраери. Да, я взето през повечето време, както каза колегата, е да живеят телефраерите и някакви такива години, защото иначе просто трудно е, трудно е. Ами общежитието как се струва? Харесва ли ти там, където си настанил? Общежитието, стаята е малка, но като си направиш е идеално. Както се казва всичко, като си го направиш, ти е хубаво. Да. Колега, ти какво ще кажеш за своето общежитие? За моето общежитие мога да кажа, че първо аз бях първо на квартира. И като цяло квартирата висок наем, това беше първото. Съседите бяха малко кофти, поне аз, може би аз учих просто на кофти съседи, какво да ви кажа. Но не беше само това, което ме накара, просто една самота ме обзе, защото аз не съм от Габрово и просто кой знае колко не мога да излизам навънка, нали, защото няма с кой. Освен с колегата някой път, но и той е заед, нали, кой е на работа и така нататък. И просто в последствие си казах що па да не се преместя в общежитията, ще ми е по-весело, нали, ще имам повече контакт с студентите. И всъщност така реших да се преместя. Това беше причината. Много съм изненадан, в смисъл, някой казва, че било шумно, било не знам си какво, абсолютно за мен, поне там където съм аз не е така. А пък от страната на веселието бе по-забавно се. Смисъл, да си пуснеш нещо, музика, да си поканиш гости и така нататък. Така че аз съм доволен по моето общежитие. Пак има хора, деца се оплакват. И светиха с лазери. Светиха ни с лазери през прозореца, да. Мислихме си, че извънземните идват. То винаги е така. Не знам, това с лазерите наистина е един колоритен случай, който никой не може да си обясни. Никой кой. Ние бяхме само аз и колегата, но не мога да си обясним откъде дойдоха тези лазери, но разбрахме нами къде. Ще трябва да намалим музиката. Намалихме. Да. Имаш ли някакви хобита извън университета? Нещо, което те влече? В момента правя едно нещо и вие сте замесени в това, но няма да издавам. Няма да издаваш. Може да дадеш ще... сник малко или не искаш. Сник пик някакъв. Ще бъде нещо в интернет, така че когато стане това нещо, всеки ще го види. Така, замисли си един проект, ще го почваме и него. Надяваме се да ви хареса. Да обявим за нашето радио. Ще имаме онлайн радио, ще вървят подкастите по радиото, епизодите също с музика, нали, така, наши парчета, които сме работили, плейлисти. Може някой мой личен сет, тъй като аз съм и диджей, между другото, не съм го споделял до сега на подкаст. Така че ще видим там. Сето е на DJ Симо. Така. И да, надяваме се, понеже не всеки има възможност да седне да гледа примерно половин час подкаст, докато шофира, докато работи нещо, да го слуша с слушалки. Spotify можеш да пускаш също. Нека само да уточним, че това е онлайн радио, в смисъл не е радио с честота. Дори да си изключил телефон, нали, не е изключен телефон, пак можеш да го слушаш, така че това е хубаво предимство, но хубаво да се уточни. Трябва да продължаваме сега с госта. Значи, освен това хоби, сега спортуваш ли нещо? За момента не, защото всичкото ми време е в това нещо, където го правя в момента и отделно правя и други неща. И малко спорта съм го оставил на заден план, но скоро мисля да започна пак. Да, преди каза, че си спортувал, тренирал си кикбокс. Да. Ако можеш да ни разкажеш малко там как беше, понеже аз се занимавам със същото в момента и знам, че изгражда много дисциплина. Да, наистина много дисциплина, завързваш много приятелства, също имаш възможност да се развиваш много в тази сфера, защото постоянно, когато вие тренирате, че имаш някакъв хъс и имаш уменията, те бутат на състезания. В момента в тази зала, дето бях аз, имаме 2 шампиона. И те в момента се развиват на европейско ниво. И е много добре.
Би ли казал, че тази дисциплина, която изграждаш там, ти помага и за университета някак си повече, да знаеш да не се отказваш, да продължаваш, ако нещо затруднява? Да, защото те изгражда на дисциплина и да не се отказваш. Да. Тъй като аз съм спортувал също лека атлетика много дълги години и наистина, когато види, както ти спомена треньора, когато те види, че има желание, той просто се раздава за теб. В смисъл, опитва се да даде възможно най-много от неговите знания. И това е много хубаво, между другото, тъй като в България, както знаем, особено за спорт, условията Не са много добри. Да, не са много добри. Поне, нали, треньора да е на ниво. Ако Да. не е друго, треньора да е на ниво. И от моя опит е така, наистина. Аз съм тренирал при Ива Пранджева много дълги години. Тя ме тренираше, но както и да е, смисъл с времето, просто нека да кажем, че реших, че това не е моят спорт. Иначе тя наистина се раздаде, няма какво да кажа. Друго. Стават много забавни ситуации, Да. Да, така че... абсолютно. Друго е да се тренираш сега с отбора, си ходиш по Да, някакви лагери, да. то си е емоция, си пак, някакво преживяване. Или примерно дойде момиче и ние сме 30 момчета и то... И ти идва силата да си най-добре сега да покажеш колко си. Особено в кикбокса. най-добра. Така О, е. да. Да, накрая ти удрят в носа и част над мивката. Кървавите сополи. Като заговорихме сега с това твое хоби, че ти изяжда повече от времето, как усещаш като цяло университета? Дава ли ти възможност да правиш това, което искаш да се занимаваш като хоби, или ти изяжда много време университета? Не, университета не ми изяжда цялото време. Балансирано е, защото в момента имаме лекции от колко? От 8 до 12 или от 8 до 2 или от 8 до 4. Да. И имам време за всичко, балансирам си го. Балансът е най-важното нещо в този живот и трябва да си разпределяш времето качествено. Абсолютно точно и в университета е така. Аз го видях, вече съм втори курс, но още първи курс го видях това нещо, че просто ако не си подреждаш прино времето както трябва и приоритетите, това е много важно, защото сега дали ще играеш на компютъра 2 часа или ще учиш, в смисъл едното не е равно на друго. Да. Така че в крайна сметка почти 100% от времето, за съжаление, аз съм избирал другото. Обаче се научих някакси след това да ги разменям. Ето и всеки в началото е така, всеки в началото излиза, не учи, ама после вижда какво и... После му идва зора, да. Да. Като цяло, да, зависи от теб какво искаш Да. да направиш и как ще го направиш. Никой не може да те накара на сила. Ти ако нямаш тази сила и воля да направиш това, което искаш, да се развиеш, няма как да стане. Да. Желанието е много важно. Просто... Аз забелязах през тези 3 години, че не е толкова важно дипломата. Не казвам, че изобщо не е важна, а е важно повече връзката с хората, които правиш, защото в бъдеще тия хора могат да ти помогнат или може да бъдете партньори в някаква работа или някакъв проект и си изграждаш колко повече връзки. Контактите, Да, толкова по-добре. Това е контакти, движат света, Да. абсолютно е така. Но нека да не забравяме, че и практиката е много важна. Да. Това е... Аз за това казах, че също има значение дипломата, но не чак толкова. Това е, да си студент като цяло е едно преживяване, което наистина аз смятам, че до тук до втори курс успях да усета малко студентския живот, както се казва, малко партитата и, нали, и хубавото и лошото, и ученето, и купоните, но наистина бих препоръчал на всеки, ако може да го пробва просто, да види какво е. Да види какво е, защото Да кажем, е интересно. един семестър, примерно, запишете, ако се чуете дали да отидете на университет или да не отидете. Запишете се, като цяло няма какво толкова да загубите, не ви изяжда кой знае колко много време. Може пък да ви хареса, кой знае. Да. Аз мислех да записвам задочно, защото исках да работя и да уча, но нашите ме спряха и ми казаха: ти като запишеш задочно, няма да усетиш истински студентски живот. И бяха прави. В момента е много яко, примерно когато събираме, цъкаме нещо или си приказваме, или
както всеки студент пиеме. Може да ни разкажеш някоя история, примерно от общежитията там, нещо, което така ти е останало в съзнанието през последните 3 години? Точно в началото имаше един студент в Сирмани. Ние ходихме при него, готвихме си там, приказвахме си и една вечер така тръгваме нещо, си готвим на тиган с олио. И един от нашата компания, нещо фана тигана, изведнъж като го разлена котлона, то като найде много, той си му чапан, като и купи. То няма ли противопожарна система? Или няма да, в кухните нямаше. То в кухнята. Не знам, било в кухнята, че в стаята има. Представи си в стаята. На мене до сега ми се е случило само един път нещо така по-лудо. Така както си спа вечерта, може би беше 3-4 сутринта и просто някой реши да ми свири с тромпетка в стаята и аз просто подскочих от леглото. Сега имах оркестър отпред. Какво да кажа, просто беше си... Това ми е останало до сега. На нашето общежитие имаше една котка, още първи курс, сега не знам, няма я. И аз една вечер така си спа на отворен прозорец, защото още е топло и не се диша в стаята. Изведнъж чувам нещо е така. И си викам, какво е това? На това стаята? Да бе, нещо откачам. И обръщам се, поглеждам на земята. Котката. То котката се е покатерила, не знам откъде, отстрани има едни 2 пръста дебелина и тя ходи по тях и се качва по стаите. И си влиза в стаите, човек. А ти на кой етаж си? 5. Качила се до 5-ти етаж. Качила се до 5-ти етаж. Какво ти казва? Спайдермен? Не знам. Имаше една ситуация, дето седиме в кухнята, защото те на нашето общежитие, кухнята са по-големи отколкото на Сирмани. Седиме там, нещо прикараме си и едно момче държи яйце. И едно момиче го беше ядоса и той замера момичето с яйце и ние спокахме от смех, човек. Да бе, случат се такива неща. Или примерно пълниме един презерватив и с вода и си го фърляме в коридора и си го потвърляме като топка. Аз като не съм на общежитие. То се точно се носи на някакво, примерно, зелено училище, някакво училище, някаква екскурзия. Много е добро. За малко по-дълго. Не една седмица. 4 години минимум. Или когато имаше охрана на общежитията, ние дигаме бати шума и охраната влиза и вика: какво правите тук, защо шумите толкова, я гасете всичко и ние се посрахме и гасихме всичко. Ама после го поснахме, но това е друга тема. Че няма ли сега вече охрана? Не, то вече е с чип. Както при тях, така и при нас. Както и при нас. Ние сме с карта. Аз не това да, ще интересира това е хубавото, но иначе съм забелязал, поне в наше общежитие навсякъде има камери. В смисъл, ако някой се притеснява, че някой нещо ще му направи вътре или да знам, ще му украдат нещата, то не си че искат карта, за да влезеш в това общежитие и после за да излезеш, пак искат карта. Ти какво се хилиш? Мене са ме заключвали в общежитие. Аз съм забелязал така и колеца стоят на коридора, примерно заглежда съм се. Има камери, така че. Има камери, абсолютно. Аз един път така отивам за изпит по висша математика 2, беше са летния семестър. И отивам аз, обаче нямам карта да влезна в общежитието. И някакви там майстори или какво ми отвориха, аз влезнах, отивам си до стаята, обаче цялата ми храна, всичко в колата. И аз викам, сега какво ще правя, не мога да излезна, защото за излизане пак ми трябва карта. И ти казвам, обърнах си цялата стая, почвам да търся храна. И намерих една консерва с грах. Значи хора, казвам ви, най-хубавия грах през живота ми, който съм ял. Значи просто... Не. Винаги, и затова съм казал, винаги трябва да имаш поне една такава консерва. Така е. Консервите са злато нещо при студента. Абсолютно. Защото не знаеш кога ще попаднеш в такава ситуация. Или кога ще свършат парите. Какво ще кажеш за първи курс висшата математика? Мисля, че е болна тема на абсолютно всеки студент на Технически университет Габрово. И не само в Габрово, да, цяло на студенти. Цялата страна.
Да, просто защото звучи страшно. Толкова страшно да е според теб. Как да го кажа? То не е страшно, но просто трябва да се учи. Както всеко нещо трябва да се учи. Трябва да решаваш нон-стоп задачи, трябва да се упражняваш. Иначе като сванеш едно нещо, ти става лесно. Абсолютно. Става ли няколко пъти на изпит? 3 пъти и двете математики. Просто професора ни много се държи на предмета Да. и не искаме да плашим хората. Да. Не искаме да... Запишете в Дългавро. Но, добре, ти преди това бил ли си някакъв профил, свързан, примерно профил математика или нещо, което да е... Защото принципно компютърните профили, те имат математика, затова те питам. Никога не съм бил. И никога не ми е вървяла математиката, което е интересното. А примерно физиката и електротехниката винаги са ми вървяли. Че то... Електротехниката... На него му върви много математиката, на мен не ми да. върви много математиката, електротехниката. Трябва да видя, не знам, трябва да пробваме сега. Втори курс почваме вече по-сериозно. О, да. Та трябва да се види, но да, както каза ти, поне за нали, сега новите, как да кажа, новия първи курс, да си имате едно ново за математиката, трябва да сте редовни, трябва да си ходите. Няма как и така да лъкатушите и да не ходите, защото И да имате всичко се учебник. записва. И да имате учебник, да. Абсолютно. Аз нямах идея, но... Това е друга тема. Така, сега можеш ли да ни разкажеш? Знаем, че се проведе тук в университета Еразъм от Япония. Да. Японци дойдоха в нашия университет и ако можеш да ни разкажеш повече, понеже аз не знам за колко време са били тук и защо какво са правили, не съм запознат. Бяха грубо за една седмица. 7 дена или 5 дена, не мога да ти кажа, не си спомням вече. Беше хубаво преживяване. Защото не всеки ден виждаш японци и не всеки ден комуникираш с тях. Просто като влезнахме в стола, първия ден още, и те знаят, че някой ще отговаря за тях, защото имаше една преподавателка от България, която ги учи на английски там. Да. И тя им казва нещо на японски, не знам точно какво беше. И първо ние минахме да видят как става нещата с стола и после те минаха. И докато не седнахме, те стояха прави и държаха ето така яденето. И докато не почнем всички, те не почват да ядат. Уникално просто. Въпреки, че не можехме да се разбираме, защото японците не могат да говорят добре английски, защото при тях е обърнато. Въпреки това беше много забавно, много близки си станахме, имаме група в едно приложение Line, ако не се лъжа. Те понеже май нямат такива вайбъри. Не, имат, ама при тях е по-използвано Line. И си комуникираме до ден днешен. Аз знам, че те са много приветливи хора, Да. много имат респект. Така ли, наистина? Да, те са много добродушни, никой няма да обидат някой. На басик, ако да, защото имаше такъв момент, ама събазикаме с тях, иначе никой няма да ни обидат или нещо такова. Принципно да, японците, то в тяхната култура си е просто. Да. Аз като съм гледал в училищата как се събуват обувките, влизат такова, там наистина няма нищо общо с това, което е тук при нас. Те затова най-вероятно са изчакали да видят, защото при тях имат някакви други обичаи. Като цяло по друг начин се случват нещата в училищата, ако си гледал Токио Дрифт. Да. Няма човек, който да не го гледа. Там си има. Мога да видиш как е. Също обикаляхме корпусите, обикаляхме в техническия център. Не, това до първи корпус. Парка. Техническия парк, да. Обиколихме там, те видяха, хареса им, но повече им хареса, когато бяха с нас. На техните години, защото те са, мисля, че бяха двама на 20, едно момиче на 21, още едно момиче на 22 и две момчета на 19, ако не се лъжа. Да. И хареса ли им като цяло преживяването в България? Те, когато тръгваха, 1 час и половина не можеха да тръгнат. Ние всички, като починахме да ревем човек. И ректорът ви каза, че ще закъсняват и те не тръгват. Едното момиче седи зад мене, багажа на земята и вика, не, аз няма да тръгна.
Те харесват България, защото тук е по-свободно, отколкото в Япония. Да, там много Да. стрикни Да. правила. Да, там е много стегнато положението. Това в Япония, да. Аз съм гледал как имат примерно сутринта такава загрявка, пускат музика. Да. Примерно сега за Токио най-много мога да кажа, защото съм гледал конкретно за Токио, че пускат такава музика, която се чува както при нас, примерно тези сирените за въздушна Да. отбрана, които са. При тях е просто така за сутринта за някакви загрявки я ползват, не знам точно. Но общо взето не може да си скривим по душата, че от Япония са излезнали пак много неща. Много Да. неща, просто... И те са години напред. Да, те са години напред, абсолютно. Всичко, което ползваме тук е или японско, или китайско. Абсолютно, да. А пък за чата аз те питах, понеже прино в Китай знам, че те нямат нито месенджери и такива, нали, те приложения, които ние ползваме да си чатим, те ги нямат. Те имат, Не, те ги ползват. те ги ползват, в Япония може и да ги ползват, аз говоря конкретно за Китай. Аха. Да. Там знам, че ни ги ползват една WeChat ползват. WeChat. Не се ни го казва. Да, и просто за това предположих, че в Япония е така, но явно не. Също ни донесоха японски сладки снаксове. Мгм. Уникални са. Просто имаше едно пликче с снакс и всеко нещо имаше различен вкус. Имаше едно кръгче, е такова, и той имаше вкус на риба. Ма баш на риба. Те там много да риба. Да. Да. Хареса ли им българската кухня? Не им хареса... Кое беше? Таратор май не им... Не, бозата. Бозата не им хареса. Да, аз съм Нормално. Да. Иначе всичко друго им харесва. Ходехме също и до Велико Търново. До Велико Търново. Царевец. Да. Аз бях с едно от момичетата, защото ние сме се разделили на двама-трима и гледаме там, да видим всичко дали е наред, защото все пак Да. те са от чужда държава. И аз бях с едно от момичетата и тя ми вика, защото аз от анимето, от такива неща, горе-долу го... Знам някои Разбира се. японски думи, да. Тя ми вика чото мате, което означава чакай малко. Да. И тя вика чото мате. Аз се смея. Да, ти като си гледа при някакви такива Да. неща и се сещаш и ти става... и ти Да. става- Имаме много снимки, имаме много спомени, чуваме се. Понеже ще си по-запознат, сега ще имат ли възможност нашите студенти да отидат пък в Япония да видят какво е, те по Еразъм да отидат? За Япония ще ходят тези хора, които са се грижили за японците. Както са студенти Какво на ще кажеш? университета. Да, които са студенти на университет, тия дето са били добре. с тях, Да. които са участвали в този еразъм, така да се нарече. То не е еразъм, то е договор между Японския университет Да. и нашия. Да, но това не е ли вид Еразъм пак, че идват тук? Еразъм? Те колко време бях тук? Една седмица, грубо. Еразъм е когато от европейска държава идва. Ага. Еразъм е Да. европейска програма. Те са дошли чрез някакъв договор с Да. нашия университет. Японски еразъм. Може да се каже, да. Няма да е еразъм, а и еразъм. И Еразъм. Добре, ние заедно сме били на един еразъм с теб. Да. Малко повече да ни разкажеш, ти преди това си бил на друг еразъм. Да, пак на Латвия, както с теб. Да. Тогава за първи път излезнах извън България. И за първи път летях със самолет. Беше... Първите минути, когато се качих в самолета, беше много страшно. Усетих как всичко се дига. Стига, да. Да, но после беше окей. Да, аз като ходихме в Литва и в Латвия, останах много впечатлен като цяло от страната, от Рига, като цяло от столицата. Много ми хареса всичко там. Буквално абсолютно всичко. Аз обожавам Латвия. Да, По-специално Рига. В този град бих живял там. уникално, просто уникално чувство. За една седмица бяхме и в общо една седмица в Рига и в Литва, Сяоляй. Шаолай, да, Шаолай. То е различно. Те им викат, ние викаме Сяоляй, те литвиците викат Шаоляй. Да, малко бъркана работа. Да. Да, сложи са езиците там. Да. Колежа беше много хубав. Да. Ние в колеж ли бяхме? В колеж, да, то колеж го водят. Не А. университет, ами колеж. Колеж там беше много готин, но там беше по-малък. Шаолай е по-малък град, Да. като цяло от Рига и затова на мен в Рига много повече ми хареса.
Просто... Какво мислиш за хората от Латвия и Литва? В Рига аз не съм се общувал май с много хора. Като цяло, Не, от това, дето си видял. което съм видял, значи много са различни от тук, от България. Хората са с друг стил, примерно американски стил или примерно с тези дългите, всичките бяха примерно момичета с дългите широките дънки и всичките. И имаше... Населението е предимно женско, значи аз на където да попадам, само руси момичета. Това беше Значи то направо си е мечта за... Там просто влизаме в балтийските страни, само момичета, аз ви казвам на където се обърна, синелки и руси момичета. И аз направо на къде да гледам на малко, ясно, не знам. Но да, както се вика, гледката беше супер. Ние, когато бяхме на първия Еразъм, бяхме в Литва, в Резекне. Това е, може би, ако не се бъркам, втория по големина град. И там бяхме в университета, отидохме да разгледаме, там отправихме едни плакати за нашия университет за 60 годишнината. И имаше някакви като бюлетини за някаква партия. Но ние не се усещаме, че това е в университет. Взимаме ги и после търсиме и гледаме къде има това парти. Питаме някакви хора и те ни казват, това е в университет. Отиваме там, те ни посрещат, знаят, че сме от България, никой не е казал, че ние ще ходиме. Дават ни едни гривнички, да се отличаваме, да знаят кои са българите и да. Много готини хора са там в този университет, ние си говорехме, пушихме с тях, беше забавно. Те ни приеха все едно сме техни хора, което научихме. Ние като бяхме в колежа в Шавлай и там хората бяха много готини. Пак ни приветстваха. Чакай, че се сетих за една индийката. Не помниш ли? Да споменете се. Много интересна история. Ние, понеже там си представяхме наши проекти, презентации, които сме направили. На някаква... Международна студентска международна сбирка. Имаше от Индия, имаше от Турция, от Европейския съюз като цяло. Повечето бяха от Европейския съюз. И по едно време, понеже някои бяха онлайн. Ние бяхме на място, някои бяха онлайн. И както си представя доклада, едно момче или момиче ли си представяше? Едно момиче си представяше. Първо беше, момичето започна и момчето едновременно. Да, значи едно момиче си представя доклада и по едно време се чува, втори микрофон се отпушва. Hello! Can you hear me? Hello! Двамата говорят човек, всички мъпват, само той стои такъв, пуска си камерата, той не осъзнава. Малко не е в крак явно с технологиите, обаче стои такъв, гледа, hello, can you hear me? И те, нашата там организаторка, му казва, нали такова, може да те чуем, обаче сега друг представя, нали, заглуши се и ще дойде твой ред. И то се Hello, can you hear me? И беше наистина цялата зала, както бяхме сериозни там всички. Всички почнахме да се хилим. Дори и преподавателката от Латвийския университет. Абсолютно. Латвийския съм ходил по нещо подобно като това, което вие сте ходили в Латвия. Аз ходих в Румъния, в Букурещ. С моето училище обаче, не с университета. И там трябваше да представяме училището и наистина точно по тези програми виждаш как живеят хората, примерно в другите страни, малко от тяхната култура, каквото успееш, попиваш там за краткото време деца. И наистина мога да направиш едно сравнение с България, да видиш какво е тук и какво е там и си прецениш вече какво мога да се докара тук. Хората в балтийските държави са много гостоприемни. И като цяло там има пак доста по-строги правила, което може тук да се принесе. Примерно мен ми направи впечатление, там има определено място за пушачи. Не може да пушиш навсякъде, патрулират полицаи,
много е чисто. Можеш айкос Да. пушиш, иначе обикновена цигара трябва да идеш на Цигара трябва да определено отидеш на място. място, обаче патрулират полицаи, всичко е много чисто. Да. И Да. което ми направи впечатление на табели, на спирки, примерно. Каквато и да е табела, Да. отгоре има бодлички насложени, да не могат, примерно, гълбите да кацат отгоре. Да, да. И Ага. да, като Да. по пътя, примерно, което аз направо бях към стига, бе. Сега като каза за гълбите, вие знаете ли, че примерно може би знаете, нали, в по-големите страни и конкретно в по-големи градове, примерно като Ню Йорк, нали, сега за него се сещам първо, прилагат в примерно дизайна на една пейка, примерно, такъв дизайн, който да е против бездомници, примерно. И така е направена пейката, че не може един бездомник, нали, Да легне да спи там. Да, Просто чува се. защото те имат голям проблем с това нещо, имат много бездомници и така нататък, които се виждат по улиците и това прави кофти реклама на самата държава, особено за щатите, как така ще имат те бездомници по улиците. И това нещо го прилагат на много места, дори на някои места в метрото, навсякъде, просто за да един турист да не го вижда това нещо. Да. Японците нямат родове. Те са, примерно, ти, тя, той, те ги нямат това нещо в тяхната азбука и в тяхния речник, Да. а имат, примерно, те на нас викат сан, което е на тяхното ниво. Чан е за момиче. Но това не са родове, не помня точно как се водеха. Но да, те нямат родове, примерно като при нас. Да, примерно, мога кажеш тя. Да. А стана ли въпрос за някакви, примерно ти каза, че си бил запознат с анимета, нещо там засегнали? Те с гледаха. тях? Да, те гледаха. Имаше хора, които гледаха аниме. Те бяха, може би, 6-7 човека. И имаше хора, които гледат анимета, но имаше хора, които не гледат. Интересен факт, този японски, който е в аниметата, не е толкова правилен. Той изобщо не е правилен с техния японски. Примерно каже нещо съвсем различно от анимето и те почват да се смеят. Да. Ами, всъщност аз съм останал с впечатлението, че в Япония, даже си казвам, аз ако съм бил там роден, сигурно като малък съм щял да изгледам целия Покемон, там всички тези по-популярни анимета. О, да. Да не говорим, че и най-големите заглавия като игри, първоначално, които излизат, нали, от Nintendo, примерно. То всичко е на японски. Да. В повечето такова. Просто те се превеждат на английски, за да може, нали, в Европа и в Щатите да могат да ги разбираме. Но оригинално игрите си излизат от там. О, да, те всички игри са от там. Дори някакво, примерно, Clash Royale също. Supercell. Да. Да. Не знаех, това е интересно, но наистина, то си им е в културата просто, анимета, то още като почнат, нали, от такива 3D анимации, то след това се следват игри и така нататък. Има много интересен факт за пушачите в Япония, че те пушат и вместо да си тръскат на земята или си хвърлят филтъра в кофата, те си носят пепелници, малки пепелничета, които се затварят и се тръскат в тях. Те нямат кошчета там. И едно от момичетата, не помня, нещо трябваше да изхвърли и пита какво е това. И аз си викам трашкен. Тя вика, какво е трашкен? И аз се чудя сега какво да я обясна. Смятай, тя не знае какво е буклук. Да, те нямат такова нещо. А ние тук понякога си има няколко думи за буклук. Казан, мазан, не знам си какво там. Зависи от района. Ние буклук не викаме само на буклуките. Харесва ли ти Габрово като град? Да, Габрово е хубав град. Може да се промени някои неща, за да се върне младото население, защото колкото и да е хубав, толкова и по някакъв път е скучен. Какво мислиш, че му липсва? Живот. Никога не съм... Да, живот, точно. Нощен живот. Да, нощен живот. Да. По-конкретно нощен живот. Да има повече магазини, които работят през цялото денонощие, не само 2+2. Да. Аз между другото много пъти съм го казал и даже съм наскоро с колегата отивахме да ядем мини палчинки и, нали, жената се оплаква как нямала клиенти, как тогава. И аз казах, добре да, викам, имате дискотека и тук буквално до палчинките.
просто работете малко по-докъсно, нали? И то като няма какво друго да ядат хората след дискотека, пък те са и гладни, нали? То нощно е глад, не знаеш. И Пиянския глад, по-точно. Да, и аз казвам, със сигурност тук ще се наредат на опашка. Дори 2-3, 5-6 човека се наредат тази дискотека, и вътре са 100 човека. Пак ще направи някакви пари. 200 човека. Да. Се събират. Щом се събират над 200 човека, то ще се оборотно, в смисъл струва си. Обаче тя ми вика, каква тази дискотека, така разочарована го каза. И защо? Защото тя преди като е била по-млада, защото тя е възрастна, нали, жената. Не, възрастна, бе, Лелка, какво да ти кажа. И тя сподели, че преди му много повече. Ами какво е сега? Не мога да... Да, и тя сподели, че просто преди му много повече дискотеки, града е бил по-жив. Да. И на мен са ми разказвали. Да, просто направи едно такова сравнение с преди. И сега аз не мога да кажа, защото аз съм от Пловдив, там си е живо. Като цяло проблеми там няма. Аз съм от Враца и то... Във Враца има повече нон-стоп, отколкото тук. И града е по-жив. Примерно на центъра в 1-2 часа тук няма никой. Да. А във Враца е фрашкано с млади хора. Ама фрашкано. Което е много добре, да. Да. Града се развива. Тук ако почне този град да се развива, ще бъде. Значи много хора между другото си мислят, че във Враца е малко северна България, като цяло малко... Че нямате те удобства на... Да. Аз съм забелязал коментари. Има такива коментари, че... Какви коментари? Ами смисъл... Врачани, приносено са от предишния свят. Да, не. Последна дупка на кавала, разбираш, смисъл така да ти го кажа. Но ето ти казваш, че не е точно така. В момента във Враца се прави като Джимбо Плазата се едно, как се водеха тия многото магазинчета. Ритейл парк, да, благодаря. Ритейл парк. И ще има много хубави магазини, ще има много работни места, заплатите се дигат. И идват млади хора. Просто... Развива се. Да. Добре, много ми е интересно, когато решите, примерно, да пазарувате нещо, тъй като, нали, примерно сега, всеки си търси някакви определени марки. Да. Вие имате ли такива някакви големи молове, нещо? Имате ли? Нямаме мол. Нямате мол. Но имаме магазини. Примерно имаме на Adidas, имаме на Puma. А те са отделни? Да, те са отделни. Те са си по центъра. Да. А ако, примерно да кажем, искаш да отидеш до някой мол, къде е най-близкият мол, в който мога да отидеш? Плевен. В Плевен? Да. Сега в Габрово има 2 мола. Защото, примерно, хората от Руси, те са малко не са много близко до вас, но, примерно, аз сега като отидах в Румъния, в Букурещ преди 1 година с нашите, и ми направи впечатление, че има супер много българи. Значи просто много българи от Русе, особено сега вече като е Шенген, нали? Да, те са... Да, те направят то как да кажа, ефтино им излиза да отидат с колата до Букурещ, отколкото до София. И в Букурещ със сигурност има повече магазини и повече места, където да си купиш някакви неща. Сетих се за една забавна история, когато дойдох тук, първи курс. С нас ще правим стаята в общежитието, отиваме до магазина и взимаме някакви неща за стаята. И накрая отиваме на касата и те вика, искате ли едно сакче? И аз викам на мама, те защо искат да ни продадат сакли? Тя вика, не, това е плик, ама на техния диалект. Турбичка си е по... Турбичка. Плик, София пликче. Да, пликче и при нас е пликче. Или примерно паркас. Казанче. Вече си свикнал. Да. Или пък някои габровци като ми кажат масло. Не е масло, то е масло. Да. Никво масло. При тях масло... Тук му викат на мазето маза. Ето. Той така си е правилното по принцип. Мазе. Да. Мазе е правилното. Да. Дали маза или маза? И двете да, и двете са правилно, зависи къде си. Да. То за всичко е така. Просто наистина го има това, че тук хората си ползват някакви си техни думи, както за турбичката. Четете ли книги? Честно казано, не съм голям любител на книгите, обаче миналата година, даже не миналата, по-миналата година от скука след 12 клас, просто защото лятото е много дълго тогава и от скука
просто нямаше какво да прави и почнах да чета и много ми хареса. Добре. И аз по същия начин, между другото, след 12-ти клас някак си се запалих аз да чета Какъв жанр четете? роман. Аз два романа съм изчел. Значи аз много обичам уестърн книги. По принцип и аз бях като вас, изобщо не съм чел книги, но в един момент започнах да се интересувам от бизнес, от акции, от такива неща, Да. от саморазвитие. И започнах да вземам такива книги и прочетох няколко книги, мисленето ми се преобърна на 360 градуса. Уникални книги прочетох. Примерно 4-те споразумения, атомни навици, успеха на бизнесмена, уникални книги. Да. Били ги препоръчал? Да, с 2 ръце би ги препоръчал. Просто там ти казват простите неща. Примерно да внимаваш какво говориш. Примерно в тази книга, 4-те споразумения. Имаше един пример в книгата. Едно момиченце обича много да пее. И пее постоянно. Майка му е казала да спре да пее, че пее ужасно. Тя не се дразни от това, че тя пее хубаво или пее лошо, а се дразни от чума. И заради това нещо тя си мисли, че не може да пее и се затваря в себе си. Това е споразумение. Примерно, като кажеш нещо такова, сключваш едно споразумение в мозъка си. И за да развалиш старото споразумение, трябва да сключиш много. Примерно, аз мога да пея, аз мога да тичам, аз мога да спортувам. Примерно, говорим. Да. И това е много добро, защото те създава като човек, като характер, започваш да разбираш света по различен начин. И са много добри. Така е. Аз между другото и аз имам няколко такива книги. Първата книга, според мен, на всеки, който потърси в интернет за точно такъв тип книги, си е Богат татко, беден татко. Да. Това е заглавие, Класика в жанра. Да, класика в жанра. Значи, кой знае колко интересна и нещо да ми е казала, дето не съм го знаел. Не. Обаче ми казва, примерно, някакви, те са малките неща. Точно в тези книги са малките неща, примерно, там, нали, главното нещо беше за пасиви и активен. В смисъл, Да. когато прочетеш това нещо, то е на разбираем език, поднесено, мога да разбереш каква е разликата. И отделно съм чел и други книги, примерно Power има една, не знам да си 48 Laws of Power се казва, да. Тя е малко по-такава за човек с много самовлюбен човек, по-скоро бих казал, и човек, който иска много мощ. Обаче пък ти споменава много неща за това как трябва да се държиш ти в обществото, както ти спомена. Къде, какво трябва да говориш, как да се държиш. Това беше едното. И другата книга, която съм чел е Secrets of Closing the Sale. Това също е добро. Не съм дочел още, обаче като цяло, нали, това си е директно за бизнес по-конкретно. Аз, може би 10 или 11 клас, не си спомням точно кога беше, взех автобиографията на създателя на iPhone Стив Джобс. Буквално този човек пише, че постоянно ходи с едни и същи дънки, с едно и също поло, за да има време да работи по iPhone. Като цяло по Apple. Да. Работил е в HP. От тази книга разбрах, че HP означава Hewlett Packard или Packard. Не знам точно как е произношението при тях. Той е работил върху, може би, един ето такъв телефон. И се е правил базици с колегите му. И интересен факт, първият iPhone, като е създаден, той го е хванал, пуснал го е при рибите в един аквариум. Да, разкажи за нашите зрители. И е видял балончите. Той е казал, искам още, има въздух в него, може да се допълни. И така е създадено iPhone. iPhone е създаден от 3 човека. Стив Джобс и още 2, които не им помня имената. Да, аз се сещам кои са и аз сега ми изкочиха имената от главата им. Но между другото за Стив Джобс конкретно, интересен факт може би и за нашите зрители, че това, което ти си виждал на екрана, примерно когато обявява iPhone-ите, то там е имало много психология в цялото нещо. В смисъл, жестовете на ръцете най-малко и начина, по който са се презентирали продуктите. Това е била голяма част от всъщност презентирането на тези продукти. Те затова са пожинали този успех. Да, но iPhone вече е малко... Да, вече е последните надолу, върви се надолу.
последните няколко iPhone-а, хората се оплакват, че просто са прекалено скъпи Да. и че няма почти никаква промяна. И им пада цвета. Буквално Пада им цвета, да, на новите, и аз четах. на оранжевата се днеска Да. най-страда. Примерно 2 дена е в магазина и гледаш отчупено от цвета, от оранжевото. А той дето е Air, новия. Да. Да. Пълна простотия. Това е... iPhone 6. 6S по-точно. 6 обаче е много урязан. Още по-урязан от частицата. Да. Просто наистина... Не знам как мога да пуснеш такъв продукт на пазара. Аз колко знам няма Face ID, защото няма това LiDAR асистент. Верно ли Не няма знам, да. Face ID? Няма Face ID. Бе, супер много функции, нали, сега като цяло не мога да се сета кои бяха, но наистина не мога да си го представя. Това сигурно ще струва 2000 лева този телефон, което е безумно. Да, и камерата е малко странно разположена. Една камера. Да кажем само, че Да, за 2000 една лева камера. взимаш една камера, Да. което е скандално просто. Давайте хейт на iPhone. Само Android. Абе, аз и малко все пак сме технически университет и подкаст е към университета, така че да. Ами, не знам, аз ще спомена тук за една моя любима марка, няма как да я скрия сега. Не е нито реклама, нито нищо. Nothing. Nothing, ето, колегата ще каже, просто цена-качество няма какво да коментираме. Съгласен съм. Ако някой си мисли, че Android е за бедни, не бих му пожелал хубав ден. Просто защото андроидите нямат нищо общо с андроида, примерно преди 5-6 години. Да, Не знам, да, ти има ли съгласен си съм. допир до... Имал съм допир до флагманите, примерно на Да. Samsung или на Huawei. Уникални телефони. Просто няма нищо общо в момента. То е нещо като Intel и Ryzen. Да. AMD абсолютно. по-точно. Да. Преди AMD бяха много зле, бяха печки, не ставаха за нищо, Intel бяха най-добрите, ама сега обратното. Intel са печките в момента. Индела са, да, имат проблеми новите. Но все пак разликата вече не е толкова голяма и това нещо, дето преди, това е iPhone ли да си купам, Android ли? Това чудене вече качили поизчезвало някои хора, защото просто всичко е еднакво. Всичко е еднакво. Според мен пък точно сега има повече чудене. Да, Защо? Да. Ами преди примерно 3-4 години всички са iPhone нов излезе, взема си iPhone. Ами да, Докато тогава сега беше вече- лесен избор за Докато iPhone. сега ама- вече хората се чуят сега, си вземат ли примерно Samsung или сега вече новия на пазара Nothing или да си вземат пак iPhone, който примерно няма почти никаква промяна и като цяло даже има, бих казал, че андроидите са в пълна конкуренция с тях, даже да Да. не кажа, че има някакви Да. по-добри. Да, аз точно И- това за чуденето искам да уточня само, че аз го казах, понеже вече функциите, които и iPhone ги имат и другите телефони. Така е, Смисъл, така е. iPhone вече няма почти нищо, кой знае какво, освен нали, там неговите FaceTime, Да. iMessage, което да ти предложи на тебе като... Но то можеш Instagram, Messenger, Viber, Да, други... Няма смисъл, човек. Просто много се дразня. Да, вече не. Вече го няма. Discord също. Да. Много се дразня в днешно време, защото ти си взимаш iPhone не заради функциите, които върши, Да. а за лайфстайл. Понеже Заради марката, да. Да. По принцип iPhone се взима когато имаш бизнес, работиш с хора, Точно така, да. а не се взима заради тъп лайфстайл, майка му стара. Ще Да, го това вземеш. не е смисъл как да кажа. Повечето, които си купат, Не, то и ти аз съм не си знам. купувал с iPhone, аз се правих на интересен преди. Ама, качели сега, вече като станах малко по-голям и си казах, за какво ми е смисъл? На Да. кой се показваш? На кой се показваш? И просто важното е да спре ти пук, просто какво Да. мислят другите за теб, защото всички сме търпяли и подигравки или поне сме чували на други хора да им се подиграват, ма ти що си с Android, ма ти такова, ма ти го такова. Имаше ли това нещо сега, не мога да го... Мен никога не А ме знаете ли е един интересен факт за Япония, че сега се Сега, сещам. да, Така, бях се оставил телефона някъде и един от японците го взе да го разгледа и попита какъв този телефон и аз викам Android. Те викат, вау, вие сте много богати. А андроидите при тях са много по-скъпи от айфоните. И те викат, вие сте Обратно. богаташи. Да, и аз се така. И им казвам, какъв богаташ, този телефон струва 650 лева. да. Или там в евро им казах, защото Да. да. И им показвам колко струва iPhone и те
Майко, при нас струва 1000 евро, като Да. обърнат Да, като обърнат в тяхната вода. което е... Не знам, андроидите, виж, там са силни. Там са силни. Япония, Китай, Корея, нали, не северна. Не говори, че ще ни славата. Там наистина андроида си е сила. Те Да. просто цялата им комуникация се върви, особено Huawei. И те като са създадени там. Да. А и то в Япония няма Samsung. Има Galaxy. Защото корейците и японците не се харесват много. Да. И заради това, то Samsung е корейска марка. И те Да. заради това са махнали Samsung и са оставили Galaxy. Да, то пак се... То Да. просто се знае Да, какво е. но не знам защо. Това е било преди много време, да. Да. В момента са окей. Да. Защото аз ги попитах и те казаха, ние няма нищо И лошо. то като цяло, по принцип, хората между две държави, Да. когато са Да. в конфликт, се разбират, то винаги става въпрос за управление. Но Да. да не говорим, че принципно телефоните, пък, които идват от тези държави, имат двойни стандарти. За щатите винаги е по-мощно. Дори, в смисъл, с Samsung е така, колегата мога да спомене за чиповете вътре, които слагат. Да, в САЩ примерно са с Snapdragon. Да, Snapdragon са хубави процесори. Докато моя сега Е с... Exynos, мисля, Exynos, че да. Exynos преди слагаха Mediatek. Те Да. просто, което сега е много тъпо, защото цената е същата, а пък ние в Качеството- Европа, да, просто взимаш Да. нещо, което е много по-ограничено от това в Щатите. И за всичко е така. Примерно ти не можеш да сложиш, да кажем, игра от конзола, която е произведена за конзола в Щатите, да я сложиш в твоя европейския PlayStation. Просто няма да тръгне. Да. А какво мислите за дигитализирането на университета? Говоря от към обучение. От към обучение. Мисля, че е правилно. Аз съм Страхотна за. идея, да. Защото сме 21 век. Не може 21 век в Европейския съюз Точно сме така. и да пишеме на тетрадки с химикалка или молив. Най-малкото ние сме технически Да, университет. да, да кажем да. някой друг университет, да знам, медицински университет. Ако те там, примерно, трябва да правят тестове, разни неща. Да. Хубаво, обаче ние всичко го имаме на готово. Имаме технологии. Да. Ние сме технически университет. Да. Защо да не се възползваме от тези технологии? Дори Да. всеки си носи лаптоп, пак да пишеме, примерно вместо на тетрадки на Word-овски документи. Аз съм с две ръце за това. Аз- Проблема е, да, кажи. Не, кажи. Проблема според мен идват преподавателите, някои, понеже те са останали просто назад Да, във времето. Те са много добри. Да, Просто са много добри в Старото поколение. тяхната сфера Техния си метод, и да. знаят по техния си метод, да, и са стиснали с две ръце този метод, не искат да го пуснат, не вярват много на технологиите и затова според мен се получават тези неща, трябва да зубрим и да учим Да. страх. Защото когато бях в Латвия в Резекне, там всичко е онлайн. Да. Таската е онлайн, те пишат на лаптопи. И е уникално просто, те нямат тетрадки, бе, човек. Да, виж, в университета така или иначе, кой знае колко тетрадки ни носим, но мен ми е много съвестно за учениците, всички сме били там с тежките чанти, учебници. Първо, няма смисъл да има толкова учебници всяка година, да се преиздават нови издания. Това е хартия, първо смисъл, Да, това е ресурс. дърво. Това е дърво. Просто да направите едно устройство, дали ще е лаптоп или нещо друго, което ще се е само за учене и хората да си учат на него и с него. Ние имаме... Просто е по-лесно, по-леко е, по-добре мога да сложиш колкото искаш учебници в това нещо, отколкото да мъднеш някаква чанта. 7 кг. Да. Бях гледал в TikTok 7 кг и половина на дете в трети клас. Да, което е спомням, абсурдно. беше безумно супер много. Да, да. Тежеше раницата. Имаме в момента за учениците говоря. Уча се, което е Да. много добър сайт за учене и почти никой не го използва. Защо? При положение, че като някой училище вземе уча се, ще го вземе на намаление от нормалната. Да, учене е добра платформа, но от това, което нали, аз съм го ползвал няколко години. Да, и аз съм го ползвал. Да, дава ти някаква представа за нещата, да, не те подготвя за 6. Това сигурно мога да го кажа, за 6 много не мога да Да, подготвя тази но платформа. ти показва информацията Да. по по-забавен начин Точно и така. ти грабва Да. вниманието. От към тази страна съм съгласен. Другото, което е обаче, че учи се прино по този начин, по който ти го преподава, ти го разбираш. Обаче после като отидеш прино на изпит, на тест или на нещо,
Просто там е различно. Да, Няма нищо Да, общо. защото съм гледал с уча си и... Аз съм си минал тестовете с учи се. Не, то се минава, обаче... Минава трудно си, се, но примерно, не е за учител 6 да ти го, беше, не е- ако е интересно, учител да ти го разкаже, Да. примерно, е различно, защото в уча все пак е много съкратено. Да. Въпреки, че е интересно е, завладявате, гледаш го, учиш нещата наистина. Да. Обаче е съкратено, не е всичко там. Да. Но определено, виж сега, значи ние казахме какви са проблемите за това нещо, но един от главните проблеми не е нито, защото някои учители казват, те лаптопи разсеват децата, не са по-добри от учениците. Не. Проблемът е, че ти не преподаваш интересно. начина. Че ти няма желание да си там в тази стая, че ти не искаш да поднесеш информацията както трябва. Аз даже се чуда някой път на някои учители, добре бе, като знаеш, че нещо в учебника е казано супер сложно. Ти имаш пълната свобода да го кажеш с твои думи, обясни го както да те разберат учениците. А не да четеш термини от учебника. Точно това се възхищавам на някои учители, които наистина искат да преподават. Да. И когато им преподават, така да се впияня в часа, че да искам още. И мисля, че това е като цяло целта. Трябва всеки да е така. Иначе защо ти да си учител? И като си тръгнеш, смисъл в крайна сметка да си кажеш, научих урока в часа. Колко пъти ви се е случило на вас? Ето да кажете, че урока сте го научили напълно за 6 часа. С някои преподаватели. Имах един учител по история в механото във Враца. Той си преподава урока, държи си на предмета. Не мога да препишеш него, но хубавото беше, че примерно разказва урока, пусне един исторически базик и продължа. А ние се спокойно от смех и запомня. Да, смисъл, он вкарва нещо интересно в цялата работа. Учителите по история са легенди. Абсолютно. Моите преподаватели бяха много на ниво. И аз по история, като се замисля, ми е било най-интересно. Много го уважавам и Вайло Папов е. Уникално, просто той човек ме грабна за започне да харесвам историята. Да, просто то си е до човек, който ти го преподава, който ти поднася информацията. Просто нали, и технологиите може да не са най-доброто решение, но са по-добро решение от чантата 7 кг. Докато един лаптоп максимум тежи килограм. Не знам. Този е още по-лек. Да, защото е AR. Да. Какво мислите за забраната на телефоните? Като цяло не ме влече вече, защото не съм в Какво е мнението по-точно? Че е пълна глупост. Пълна глупост, как работи мозъка на дете. Когато му забраниш нещо, повечето пъти той го иска още повече. Да, и все ще намери начин и ще стане по-зле според мен. Да. Нас лично, на мен лично са ми взимали в някои часове телефоните, има някои по-строги преподаватели. Окей, за 1 час, за 45 минути, оставя съм с телефона, концентрирал съм се. Обаче свършва часа и между часето какво правя? Гледам си на телефона нещо. Докато това да ми взема телефона целия ден. Това е отвратително. Аз съм почивка, примерно 10 минути съм между часа и какво да правя? Стоя то нали ще си говориш с някой, ама имаш правото да правиш каквото си. Пък си е твоя телефон в крайна сметка. И аз даже смятам, че това се отрази на концентрацията на някои ученици в час, които са пък по-пристрастени към телефона си. И те ще мислят цял час, вместо да мислят за това, което им преподаваш, те ще мислят как да си стигнат до телефона. То просто е... Има и случаи, където нещо спешно трябва да звънеш на вашите, да кажеш, или примерно те ти звънят и не могат да открият. Най-лошото, ако е останало, няма да разбереш. Не, те хората ще почнат с часовниците, си носят таблети, лаптопи. Ще измислят какво да направят. Умни сме, така че. Да, абсолютно. Но не е това начина. Начина не е да затвориш един ученик само с учебниците и давай ти сега ще учи само това ще правиш. Трябва да имам по-малко и от двете. Това е. Просто... Много лошо впечатление ми направи, когато навлезе на изкуствен интелект, че постоянно учителите в училище викат, не вярвайте на това нещо, дава грешна информация, вместо това могат да ни научат как да го ползваме. Да, те да го приложат в... Да бъде в наша полза. Това е, че ние
като бяхме на училище, той още навлизаше Да. изкуствен интелект и нормално не всички, особено ако са по-възрастни учители, да му вярват. Изобщо тогава. Аз помня, като го открих, значи ChatGPT тък му беше тък му беше създаден. Да. И аз си викам, леле, каква е тази технология, аз съм Да. правил такова нещо, съм Да, решил да, хващате да. за главата. Всичко много по-лесно става, просто аз много се впечатлих на... Викам, това е просто... Това е развитието, така трябва. И вече по-нататък учителите, като го видяха, като разбраха за това нещо и нали с такива, не може да го ползвате, не може да му вярвате напълно, да ви грешен код, не знам си какво. Те просто не искаха се едно да повярват, че изкуственият интелект може да им замени професията. Да. Страхувате ли се от това дигитално бъдеще, което идва като цяло? С този виртуален интелект, роботите, които примерно се разработват? Защото рано или късно ще стане Терминатор. Аз не се притеснявам. Аз честно казвам не съм фен на цялата тази работа, защото много хора си загубят работните места. В смисъл, на първо място сме хора сега и ако половината от нас са на улицата, и по-роботите остават най-добрите. Това е просто обществото от всички тези, които са най-добрите, те остават. Другите? Другите така ще трябва да се мъчат да се развиват повече. Просто това не е тяхното нещо, не е тяхното призвание. Не съм съгласен хората да остават без работа. Да, тъпо е. Но трябва да направят по някакъв начин да имат и те работа, примерно, или да се грижат за изкуствен интелект или нещо такова. Не знам, трябва да направят нещо. Да. Абсолютно не трябва, просто това е голям проблем. Да не говорим в щатите преди... Дали па не беше миналата година, Google уволниха баян хора. Да, и хиляди програмисти. Volvo също. Те хора сега са се измъчили година наред, са го учили това програмиране, са се подготвили за тази работа. Те ги оставиха на улицата, което... Ами ти затова трябва да се адаптираш с това, което излиза и ти трябва да се адаптираш. Да. Примерно, дори в наши фирми, много наши фирми IT, те самите фирми ти купуват премиум версията на изкуствения интелект, да я ползваш. Да. Защото, примерно, ти е полезно за тебе и ти вече, ако не можеш да се справиш това нещо, е твой проблем според мен. Да. Но нека да уточним, че този виртуален интелект, той не е перфектен. Той все още има грешки, има бъгове. Той не е на нивото на един програмист, който примерно 10 години го прави. За това точно. Той се учи. С всяка една команда, която му зададеш, той се учи. Примерно, направи ми код с 50 реда, направи ми код с 100 реда. И той постоянно се учи. Не знам дали сте видяли в интернет, може да си DeepSeek пуснаха самия модел онлайн, т.е. всеки може да се възползва от него и може да си го обучиш, да кажем, на твоя сървър, на твоята машина, примерно. Сега не мога да обучиш големия модел, но примерно мога да си обучиш някакъв базов, който да ти отговаря на въпросите, да няма изчакване, защото някой път се случва, много хора го ползват едновременно, то ти изписва, нали, че много хора генерират, пък ти всъщност можеш да си го обучаваш сам вкъщи. А знаеш ли сървъра на DeepSeek от какво е направен? Знам, че не е струвал милиарди долари, само това знам. От ябълката. 10 от онези малките компютърчета на Mac Mini. Да, Mac Mini. Или Mac Studio. Те двете са малки. белите, тия, дето излезнаха с iPhone 14. Мисля, че трябва да е Mac Studio. Защото съм гледал такива проекти, че правят такива модели. Едно от двете. И буквално за една вечер са го направили това. Не знам как. За една вечер. Китайците са много напред във всяко едно отношение. Просто китайците са малко, те са скрити, крият се, не показват много какво става там. И някой, примерно, като отиде в Китай снима, ти се хващаш за главата. Колко са напред просто. Има го тук медийното затъмнение, особено за Китай, тези страни, Русия, примерно. Сега аз не искам сега да кажа, ти подкрепяш Русия, не знам си пълно, не, но всъщност просто разликата между щатите и тези страни е, че щатите много обичат да се показват, вижте какво сме направили, вижте това, вижте това, докато тези страни малко така си пазят нещата, не ви споделят на това на уния. Така че
Какво да кажа, много DeepSeek беше един проект, който много добре се реализира. Да. И аз, доколкото знам, струва 1 милион в сравнение с няколко милиарда, което е струвал ChatGPT. И което е просто... И в някои случаи DeepSeek е много по-добър от ChatGPT. Да. В някои отношения сега знам, че за програмиране не е много в час, обаче за някакви други неща, примерно за друг вид работа е на ниво. Ами то да, за това те програмистите използват 2-3 модела на AI за различни цели. Фактически, първия изкуствен интелект беше Midjourney. Навлязъл в цял свят. Midjourney беше първия, доколкото се сещам. Или... Там не съм компетентен, не мога да кажа. Доколкото аз почнах от ChatGPT 10 клас. Аз знаех още, когато Преслав правеше там снимки. Кой е Преслав? Аделтрит? Да, Аделтрит. Да. Той правеше снимки с Midjourney и тогава май беше Той е бил само за снимки ли? Какво е точно? Той беше тогава само за изображения, сега не знам дали може видя. Да. Но той има много изкуствен интелект. В TikTok гледам едно клипче, всеки изкуствен интелект за какво? Имаш за Топ обработка. 15 най-добри да. Имаш за музика, имаш за снимки, за видеа, за... Ма тук цяло вече информация. почти всяко приложение има изкуствен. Да, и Да. всеки един телефон, в момента iPhone е Siri, изкуствен интелект. При нас андроидите е Gemini. Да. Gemini, примерно. А Gemini между другото има Bixby. много готини функции, даже мога да му пуснеш камерата и в реално време да вижда това, което ти му показваш и да си комуникира с теб, вместо да пращаш снимки всеки път. И е напълно безплатно, това е другото. Ами, развиват се тези технологии, вече във всеки телефон го има, както споменахте, даже и във всяко устройство. Миналия ден даже си гледам телефона и то ми пише Android AI, примерно някакви настройки за AI, което просто навсякъде. Той 100% той се учи не само когато го питаш въпроси, но когато използваш телефона или устройство, на което е той. Всеко едно нещо, примерно Open, Google Open, YouTube Open, да. Така че... А за Илон Мъск нещо, мнение имате ли? Малко ми е луд. В смисъл, готино луд. Да кажа. Да, готино. Много хора го осъдиха там за това, което го направи. Сметата ли? Ами, Тръмп като спечели изборите, там дето направи една като знака на Хитлер този... Сега няма да го показваме, нали, но... Не, направи, ако искаш да видят зрителите за Добре, сега ще презнат. И мен ще ме кенсълнат. Да. Те пък тия cancel, уж freedom of speech, да, като кажеш нещо и ти штракат, дърпат и ще. Сега като пита за Илон Мъск, аз искам да те питам за Чарли Кърк, който не знам дали се запознат с неговата дейност, това, което той прави. Ходи в различни университети в Щатите и прави дебати. И наскоро го гръмнаха по отвратителен начин. В смисъл с един снайпер го цъкнаха във врата. Но в смисъл това е freedom of speech, да каза колегата. Просто уж имаме freedom of speech и в следващия момент него го гърмат с снайпера. Което сега... Това е, че примерно либералистите не са съгласни с него и с неговите виждания и да те гръмнат. Ти си за една партия и някой човек е от друга и да те убие човек. Това е просто скандално. Като цяло това въпросите си е проблем. Дори да не го харесваш, да не си съгласен с неговите виждания, това да се стига до такова нещо, човека с семейство, с деца... Тъпо е, защото гръмваш човек, защото си изразява мнението малко. Да, и смисъл, не да каже да говори някакви глупости, защото той не говори глупости. Той буквално говори с хора, които си нямат и на представа какво излиза от устата. В смисъл, те са много хаотични, разбираш. В смисъл, почват да обясняват нещо, те не могат да се изкажат. Той просто им обяснява нещата както са и те просто не се съгласяват. И оттам, нали, си почват едни YouTube шортове, един хейт. Да. Но това не е само при големите хора, при управлението, това е и при нас. Примерно, ти не си съгласен с моето мнение и почваш да ме храниш. Няма ме гръмнеш, нали? Тук за щастие има и такива. Не са за щастие.
огнестрелните, да. Може да си продават по зергиите, е така. Да. Илон Мъск направи робот и вкара чат GPT в него. То това го има в Япония сигурно те малко години, човек, казвам. Малко го успориха това, защото той ги беше пуснал там на някакъв евент да ги представя заедно с това роботското му такси, беше шофьор. И какво се оказа, че имало диспетчери, които са говорили вътре от самия робот, в смисъл хора. Не е бил AI. Аз знам, че е AI. Те след това излезнаха новините, че просто вътре имало диспетчери. Вау. И смисъл той изглежда супер адванс и накрая се оказа, че просто вътре имало диспетчери, пък тези роботи може и самия са си движили. Представете си наистина роботи с изкуствен интелект. Малко Детройт да. И това ти е вкъщи. Представи си. Аз няма да мога да заспя. Аз нямам да заспя. Всеки момент аз спой всеки момент робот да ме наниже. Не, то ще се случи, ще има такива роботи. Да. Дали ще е близкото или далечното бъдеще, не знам. Ние сме 10 години назад от другите държави, така че... 10 или... Повече. Не, смисъл, ние може би ще хванем някаква част от големия AI, там бума на това, дето роботи и неща. Обаче наши деца да го мислят, защото... Ама и ние може сме живее. И ние ще го фанем. Ако измислят нещо, дето така да издържим повече от 100 години, ще е страхотно. Много искам да отида в космоса. Ще пратим с ракетата на Илон Мъск. С SpaceX. Ма те вече ги изстреляха. Да, изстреляха. Не знам, колко поколение сме, че космос още е много далече от нас. Далече, да. Кой знае се? Гледахте ли 200 години може да се живее на този на Джеф Безос, наскоро жена му там, дето с Кейти Пери и още няколко дето излетяха. Там имаше супер много конспиративни такива видеа, че това нещо е фейк, абсолютен фейк цялото нещо. Той за първото кацане на Луната се казва, че няма такова нещо. Че не е кацане на Луната. То вече и се създават на известни личности. Доналд Тръмп, на Путин има сведения, че е създаден deepfake. В смисъл... Неговото лице и говор. AI. Тези клипчета, те постоянно, даже аз някой път се обърквам това клипчета, истинско или не. И аз. Толкова е напред на изкуствен интелект. Ама пак си личи, ако се загледаш малко тези неща, просто... Ако е добър deepfake, трудно. Има някои неща, дето нормален човек просто няма да ги направи. Да, по принцип. Разпознава се. Бъг в системата. Но сега ще видим с новия ChatGPT, като го обявят, защото те всяка година пускат 2-3 версии. Вече мисля, че е пета версия. Да, петата версия е супер адванс. Значи си представи какво начака напред. Така че с аз сигурно ще бъде интересно да видим къде ще стигне. Пък и това е един път към забързване на всичко. Защото той вече помага за намиране на лек на някои болести, които човека до сега не е успял да намери. Наскоро 2 нови антибиотика създаде AI, които до сега не е смисъл, са различни от тези, които сега сме използвали. Да не говорим, че за по-сериозните заболявания, рак и така нататък също е много полезен и помага на хората. Така че в това отношение забързва просто процеса. Това прави. Което е добре, защото рака е коварна болест и абсолютно. Днеската има, утрета няма. И никой не знае кога дали ще го фане, дали няма да го фане, но по-важното е човек да си гледа здравето, да се концентрира върху това нещо и да не прави компромиси по никакъв начин, защото все пак това си ти. Винаги никога не се прави компромиси от към здраве. Като за завършик, какво би казал на нашите зрители, например на хора, които се чудят дали да запишат университет, като цяло може да оставиш едно позитивно послание? Запишете университет, дори да не ви се иска. Има много позитивни неща в това да си студент. От към студентския живот, от към приятелства, гаджета също. Най-важното е да сте здрави и това. Това мога да кажа.
Благодарим ти много. И аз благодаря за... Илянски, за че ни уважи тук в нашия подкаст. Ние го мърдали на 4 месеца. Смятам, че това ще е един от най-интересните епизоди, поне засегнахме супер много теми. Да. И може би бяхме и малко по-отпуснати, защото нали, ти си по-близък до нашите години, пък вече с професори и така нататък, цял преподавател в университета не може да се отпуснем толкова. Аз мисля, че епизодът се получи много добре. Да, сега и аз. само трябва да се обработи. Да.